И здравейте хора, аз съм Red Blaster. Днес ще ви покажа моята кандидатура за Dragonhead. Това е моята къща, която построих. Това е хода. Влизаме в къщата. И виждаме, че когато влезем има две печки и два крафтинг тейбъла. Тук има две легла и зад леглата има две лампи. Тук има една библиотека, където да четеш. Да. Отгоре има люлей. И това беше от къщата. Сега да минем към другата част. Това е нещо като барче или нещо подобно. И да, тук има храна, тук вода, да се събират хора и много. Това е моята къща, ето го тавана, покрива, да. И като за край ще направим ето това. И това беше от мен. Аз бях Blade Blaster. Чао!